За изцяло пред празни трибуни Левски посрещна Берое. Сега публика на стадион Георги Гаспаров и още в първите секунди възможност сините удари на въобразим пропуск на Божидар Краев в 15-та секунда в Акрупа от началото на сезона, след като миналата седмица Сердер Сердеров за Славия вкара 23 секунди след първия съдийски сигнал. Тук след тази атака и след като Венцислав Христов не успя. Добре, всичко това се случи след неговия край. Йордан Христов отясно. Наско Милев владее за Ботев. Удар от дистанция на Милев. Топката попада в Христов. Дали ще има директен обстрел? Да. И спасяване на Боян Юргачевич. Ето, че жълто-черните отвършат на удара. На Божидар Краев. Първи точен удар в матча. И той е на сметката на гостите. Не се знае къде ще да попадне тази топка, отправена от Йордан Христов. Но Юргачевич реши да се намеси. А не са лишени от логика. Подобни далечни удари, както този преди малко. 40 секунди. Две положения пред Юргачевич. И това е града. Това, което не успях аз да видя в реално време, беше топката и въобще по целия фронт на атаката. Йордан Христов, капитана на Ботев. Възможност и капитана на Ботев, а не удар от този малък ъгъл, но своевременна намеса на Сашо Александров попречи на жълто-черните, на никой от футболистите на Ботев да стигне до топката най-бързо, най-близо през лятото. Дали се чуха и предположение, че Гинчев ще стане спортен директор. Георги Гинчев, Краев! И отново пропуск на 18-годишния Краев. Този път топката сме. Колко горещо стана пред Юргачевич. Естествено, че няма засада. Франсис Нар към Краев. Можеше да потърси подаване в дясно от себе си. Краев не бе лишено от основание и решението, което взе. А именно да... Цонев. Костадинов. Подаване на Костадинов, няма засада и това е гол! 1-0 за Левски в 33-та минута. Венцислав Христов пръзнува пред сектор Б. 33-та срещу другия пловдивски съперник, Локомотив Б. Неговото първо попадение. Дали тук има засада на Христов или Йордан Христов покриваше. Но след като Костадинов на два пъти през сезона вкарваше в вратата на Нар. Топка за Прохаска. Дали ще стреля Словака? Да! Виждате на заден план на Сашо Александров, а пък на румънеца. Имал съм възможност да го наблюдавам в доста срещи, откакто премина в Левски. Удар на Прохаска и това е гол! Тази бомба на Прохаска прави резултата 2-0 в 40-та минута. За втори път на този стадион зрителите изригват след подоб. Прохаска получи топката. Видя възможност да стреля и отправи. Изключително силен топовен удар, точен. За миг не се е поколеба Словака да потър. Финтово движение, залъга той Грегори Нелсън и предостави центриране на Сашо Александров. Гола се избива, няма кой в синьо с добавка да вкара. Тук прострелено центриране на избиването на Голас след центрирането на комбинира с Краев. Не, центриране към Христов. Христов овладява. Дали ще има възможност да шутира? Да, прави го с левия крак. Стреля рана на сините. Овладя от трудна позиция и изглеждаше, че Филип Филипов ще му затвори го по никакъв начин няма да позволи. Краев срещу Старокин, дублиране Краев от Сашо Александров. Краев обаче влиза навътре към Джереми Деноер. Джереми Деноер наляво към Минев. Минев с глава сваля. Прохаска и 3-0. 70-та минута, 3-0 за Левски. Въпреки, че официално статистиката са извадени, те са вкарани в едни люти дербита с Ловчанли. Прекрасна атака, много добре бе обърната фланга. Краев получи отдясно през Джереми Деноер. Той към Минев, Минев с глава. Великолепна асистенция на капитана. И от близка дистанция. Грегори Нелсън влиза в наказателното поле холандеца. За миг топката му бе чукната, но без да я загуби Кифуети. И той
играе сам. Кифлоити, възможност за Ботев, удари, спасяване на Юргачевич. Допускат гол. Още веднъж Кифлоити между Лукин, Денойер и Урачев. Преодоля трима французинът. Играеш за Конго. И отправи удар. Една точка, дали с този матч той не доказва, че трябва да получи шанс да продължи своето дело. Аденичи, удари града! Бележи първия си гол с синия екип. Великолепно подаване с преди, с пета преди това трябва да отчетем на Костадинов.